Хайде сподели сега. Няма какво да кажа. Ще се оплача, иначе наболи всичко. Малко сме натясно. Ние се настанихме в нашата стая. Тъшини вече е малко по-спокоен, че малко се беше паникьосал и сега ще ви я разведем да я видите. Така, това е леглото. Това е банята. Мая сега отвори. Покажи се, хайде! Вземем черния климатик, наистина. Мивката е много яка. Ето я го душа, мивката, нормална баня. Черния климатик. Това е тук ситинг-ерията. Това е нашият единствен прозорец, който гледа към нищо. Сега като цяло, като вървяхме, бяхме твърде стресирани и не снимахме нищо, но сега като излезем да се разхождаме, ще ви снимаме вече и отвън обстановката. Като цяло е доста крейзи и да. Вече съм много гладен, може да отидем на това... Тук малко далече, ама... Той ни даде карта. Не, това е тук на големия такова площад. Е това. Снак Тупха. Тупкал. Иначе не е лошо да научим някаква думичка. Ъгли е Кайбе. Кайбе. Или Кайбе, не знам как се чета. Изведнъж станахме милионери. What? Bro, what are you talking about, man? 1000 долари по-скоро. 1000 долари. 2 hours later. Нека видим какво става тук. Не върти, само така. Да видим аутфитът. Слей? Има ли слей? И на всяк. Which is your favorite? The most high one. Okay. And do you have a place there? Yeah, you sure. We have the places. How many people? Two? Yeah, we have. Ще ли харесва? Добре, тогава да отидем за сандвич, което бяхме решили, след това да отидем на руфтоп. Добре, хубаво да прочем менюто. Окей, сега Тошин ще тества нашите сандвичи. Давай. Уа! Котката и чайска. Харесва ли ти? Напомня меню. Познато ми е. Познато ти е. Рано малко на турските е, да. На турските. Добре, да сега снимем менкетите. Малко е безсолно, но е много вкусно. Браво. Браво.